16 номер Денис Калеберда. Украинец по народност, 193 см висок. Един от най-техничните играчи в отбора на Германия. Страхотно спасяване на либерото на германците. И това е удар по блокадата, точно така. Владо Николов, майсторско изпълнение, удар по блокадата 1-0. Вероятно ви направи впечатление колко търпеливо и колко внимателно отиграваха различните ситуации в нея. Топка за Владо Николов. И това вече е 23-18. Аплодисменти от залата за всички, които участваха в това разиграване. Не се отказаха до последно. И ето финала за 23-та точка. 23-18. Тодор Алексиев. Забавлява се в тия минути Георги Братоев. Шапс, объркан от всичко това, което се случва в полето на Германия, прави резултата 8-2. 8-2 за България, техническо прекъсване. Затова трябва да се бяга от високите. Владо Николов беше сигурен, че няма да има блокада срещу него. Вижда се как от разстояние успя да отскочи. И това е шанс за отбора на Германия. Като боксова круша без засадал на пътя на топката Грозер, но видяхте, този път късмета бе с него. Иначе много тежък сервис кара Кристиан Фром. Пенчев. Най-после успех за Грозер, при това в много трудна ситуация. Германците просто върнаха топката. Грозер е вкара в нашото поле и успя да я мушне между блокадата. Михаил Андрей. Преди малко Пламен Константинов му подсказа, че трябва да играе по-смело в сервис. Общо взето никой не разбра какво се случи. Аз помислих, че с топката игра Витал Хейнен. Той се мотаеше някъде там, където тя отскочи от блокадата. Ход. И това е блокаут. (16-10). Второ техническо прекъсване в третия гейм.